Здравейте на всички отново! На всички отново казвам, тези, които са ме гледали на предишния клип, а на тези, които не са ме гледали, приятно ми е да се запознаем. Аз съм Даяна Христова, обучител и козметик в един от салоните в България, а именно Beauty and Style DNP. В предишния клип разбрахме колко е важно да се проведе правилно обучение от обучителя на дадения курсист. За това може да разберете от предния клип, а днес ще говорим специално за курса по мигопластика, който предлагам аз. Моят курс за мигопластика е в 7-дневен срок, 5 дни от които са ви само обучение, теория плюс практика. Практиката е повече върху вашата приятелка изкуствена глава, както искате може да си я кръстите, може да я биете, да я ударите и това се случва само и единствено върху изкуствената глава. После ще ви я покажа пак. Провежда се и практика върху истински модели, но едва тогава, когато курсиста се почувства сигурен. Повечето курсисти предпочитат до последно да са върху изкуствената глава и след това, по възможност, ако може на самия изпит да са върху истински човек, но и това не го препоръчвам, защото е доста стресиращо за първ път да легне някой на кушетката, жив човек говорим, а не тази изкуствена глава, която може да понесе забиване на пинцета и така нататък. Защото когато дойде клиента, ние трябва да сме достатъчно спокойни, за да му дадем наистина гаранцията, че той е в истински ръце, сигурни и най-вече да бъде спокоен, че не би се случило нещо, което да доведе до някакъв риск за учител. 5 дни казвахме теория, плюс практика, постоянно обучение, постоянно дудняне от моя страна. В момента да ви кажа само за тези, които са гледали предишния клип, в момента се намираме в стаята за практика. Тук тази стая, доста хора се плашат от нея. Не е чак толкова страшна. Нарочно даже го направих така на снимката да има и духчета, все едно духове се разхождат тук, така се плашат. Напротив, доста е спокойно, ако не чувате, даже съм пуснала и релаксираща музика. Това в кръга на шегата. Да продължим към 6 и 7 ден. Значи 6-тия ден той се води изпит по теория, това, което сте научили за 5 дни. Също така имате изпит за косъм по косъм, т.е. това ви е практиката вече. Но 7-я ден го оставам практика отново изпит, но той ви е изцяло и само върху обем. Оставам 7-я ден без теста, може би, защото някой ще се чуе защо още в първия ден давам теста, а не на последния. Оставам 7-я ден само практика обем, защото там е малко по-сложна материята. Там трябва малко повече време, особено за начинаещи момичета или момчета, които ще изкарват курса за мигопластика. Така, след като дойдете, като се запишете при мене, вие през 5 дни ще получите една информация, която е свързана с структура на кожата, малко биология, фази на растеж на миглите, много малко биология. След което ще разгледаме формите на очите. Формите на очите са наистина много важна част от това нещо, защото когато имаш малко по-различна форма на очите, не всеки вид мигли ще отиват на очите. И затова ще разгледаме видовете форми на очи, за да знаем на кое око отива повече, примерно техника котешко око. Примерно. Ще разгледаме едно от най-важните неща и то е консумативите, нужното оборудване за мигопластика. Ще разгледаме абсолютно всичко от това, което ви се стори, че може да го зададете като въпрос. Няма никакъв проблем, задавате, а аз съм човека, който трябва да ви отговори, защото вие сте хората, които ми плащате да ви обуча и аз съм човека, който трябва да ви обуча дори на неща, които реално много малко обучители ще ви кажат. Много малко обучители ще обърнат внимание на малките неща, например от това какъв стол да си избереш. Примерно това. Ще разгледаме най-важното нещо за мен е
две неща са най-важните за мен. Другите не, че не са важни, просто тези две неща за мен са от много голямо значение. Първото нещо, което ще разгледаме, е разлика между реакция и алергия от лепило. Ще говорим много по тази тема, защото ако, не дай си Боже, някой клиент получи алергия от лепилото, а ние в същото време не сме дообучени и не знаем са реакция или алергия ли, ще заложим на това, че е реакция. Да, обаче ако е алергия и не му обяснено на клиента, че може да е алергия, може да доведе до сериозни последици. Следващото нещо, което по важност за мен е на второ място, това е въпросните пинцети. Когато не ти е правилна пинцетата на теб самия, тогава работата върви много по-трудно. Има специално определени по учебници пинцети, които са за обем и пинцети, които са за разперване. Да, обаче при мен аз позволявам курсиста да намери своята пинцета. Аз имам достатъчно модели от пинцетите, които курсиста да може да изпробва, да види с коя пинцета му е по-лесно да поставя, с коя пинцета му е по-лесно да разперва. Ще разгледаме също така другото нещо по важност. Това са трите най-важни неща всъщност за мен. Ще разгледаме въпросните мигли и материали за мигли. Защото когато изберем лоши мигли, колкото и да сме добри в миглопластиката, ние отново може да причиним някакви щети върху клиента. Говоря от сорта, че ако изберем някакви некачествени мигли, които са прекалено твърди и бодливи, има вариант клиента отново да получи алергия от въпросните мигли и да доведе до лошите последствия. Така, другото нещо, което разглеждаме е правилна подготовка на естествените мигли преди самата миглопластика. Тоест, всяка една стъпка преди клиента да ви легне на кушетката, след като ви легне на кушетката, до самото начало на поставяне на мигли, ние ще разгледаме всяка стъпка една по една. След което ще прегледаме правилното поставяне на пача. Това е следващото нещо по-важно за мен. Общо взето всичко в миглопластиката е важно, не трябва да се изпуска, но аз имам едни неща, които наистина гледам да се старая абсолютно всичко да е наред, да е на 100%, защото има доста последствия. Тоест, какво ще рече правилно поставяне на пача? Тоест да изолираме долните мигли от горните. Когато не го направим това нещо правилно, останат повечето мигли да се отгоре върху пача. Гледайте, когато се изтвори окото, ние започнем да поставяме миглите, има много голям шанс да улепим долен и горен клепач и клиента да не може да си отвори окото. Но за това малко повече, когато дойдете на място тук. Наблягам най-вече върху обема, защото обема е доста по-такава фръткава материя, бих казала, доста по-сложна материя и ако ти не знаеш как правилно да направиш ветрилството, то миглопластиката няма да е толкова красива, колкото сме я виждали по снимки на професионалисти. Ще разгледаме запълване на на вътрешен и външен ъгъл на окото. В момента може би всичкото това, което ви говоря, може би абсолютно нищо не ви говори, но пак казвам, когато дойдете при мен на място, абсолютно всяка една стъпка ще бъде обяснена по начин, по който да я разберете. И дори от първото ми обяснение да не ме разберете, аз ви моля да ми кажете, че не сте ме разбрали, за да намеря някакъв друг начин и подход, разбира се, за да мога да ви го обясня така, че вие да ме разберете. Бих се радвала, ако се запишете при мене. Повярвайте ми, не съм толкова страшна. Стаята на практиката не е чак толкова страшна, в светли цветове, не е хелоуинска. Ужаси тук не позволявам да се случват. Винаги съм до вас, каквото и да се случи, абсолютно винаги съм до вас. Много рядко оставам курсиста си сам, с истински клиент, но има и такива моменти, в които го оставам, защото аз ще бъда до вас по време на курса, по време на изпитите, но аз няма да съм до вас в вашия салон или в салона, където вие ще работите. И искам да се научите, че няма да го има този момент.
Дани, защото на никой не казвам да ми казва госпожо, Дани, помогни ми, не знам какво тук да направя. Или направих някаква беля, моля те, оправи. Искам да видите и момента, в който мен няма да ме има. Защото аз давам възможност на курсистките си да ми звънат по всяко едно време, при евентуален проблем и така нататък, но примерно случва се така, че аз имам курсист или аз имам клиент или просто шофирам и не мога да дигна телефона, тогава вие оставате напълно сами. Аз съм до вас, когато най-много се нуждаете от мен. Това малко звучи като ако сте гледали бавачката на Фи. Ще съм до вас, когато най-малко ме искате, но най-много ви трябва. И няма да съм до вас, когато ме искате, но не ви трябва. Другото нещо, което ще разгледаме е, то също е доста важно. Общо взето, както казах, всичко е важно в пластика. Другото нещо, което ще разгледаме е правилната позиция на ръцете, правилната стойка на кушетката, защото тези две неща са от важност за нас самите. Тоест, ако ние се изгърбим на кушетката само и само, да сложим по-бързо видите или нещо от този сорт, има много голям вариант да си изкривим гръбначния стълб, да почне да ни боли пръстът по-често. И това води до намаляване на работата ни. Ще почнем да почиваме по-дълго време през клиент, което води до по-малко клиенти. А ние сме в сферата на красотата и сме хората, които наистина трябва да държим на здравето. Благодаря ви за абсолютно всичко. Надявам се, че не съм била пак много подробна. Макар че аз обичам да съм подробна, може би това вече сте го разбрали от предния клип, дори не знам колко минути вече са минали, както говоря. Елате на място, запишете се, звънете по-точно на телефонния номер, който ще остава за контакт и се потопете в сферата на красотата и на перфектния поглед. Благодаря ви, до скоро! Със сигурност ще има още един клип, който ще представя малко по-подробна информация за самата лазерна епилация и за курса, който предлагам, както днес направих за курс по логопластика. Благодаря отново, лек и успешен ден ви желая! До скоро!